Исус приветства нашата нова публика. Доброто дърво дава добри плодове, думи и дела на любовта. Деца мои, приветствам ви в канала на неформално покаяваща се група в рамките на Световната духовна общност на моите братя и сестри, които безусловно се стремят да изпълняват волята на моя Отец. Аз съм лозата, а вие сте пръчките. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в моята любов и ще дадете много плод, защото без мен не можете да направите нищо. Приветствам и вашата вяра и разбиране, че никой на небето или на земята няма властта да прави изключения от абсолютната валидност на моите думи в моето Евангелие и моите заповеди. Затова пастирите, които около четвърти век започнаха да въвеждат в мое име промени в значението на моите думи в катехизиса, ме предадоха, но за съжаление, те все още не са се покаяли за този грях. Нещо повече, те рискуваха дори спасението на много от моите верни, които се довериха и действаха според фалшивите доктрини, било лично, било чрез одобрение на прегрешенията на други хора, защото е много трудно изрично да се покаеш за каквито и да е дела като за грях, които висшите лидери на моята църква одобряват. Но участниците в програмата за покаяние на тази мисия слушат гласа ми и не само искат да се покаят за собствените си грехове, но и за забравеното колективно непослушание на християните, което силно навреди на достоверността на моите думи. В допълнение, те се опитват да събудят съвестта на онези, които искрено търсят лицето ми и ги канят да поправят някои от щетите, причинени от това неверие. Вашето послушание ще ви обедини с желанието ми да възстановя лозето ми в апостолското му състояние, за да може светът отново да повярва, че Отец ме е изпратил. Бъдете смели, деца мои, защото аз съм добрият пастир. И така, моето свещено сърце и непорочното сърце на Мария, моята майка, са вашето безопасно убежище.